За какви процедури не разбрах? Значи, тук са 12 човека, може би, с униформи. До сега не ми се легитимираха. 15 минути ми се карат и ме заплашват, че ще ме закарат в районното с Белезници. Тук ще ги помолих да ми се легитимират. Все още не съм видяла документи за легитимация. Показват ми, че искат да влезнат насилствено в дома ми. И аз искам да видя дали заповедта, която просто ми размахват пред лицето, е верна или не. Това частен адрес ли е? Точно така. Да, частен адрес. Етаж ми кажете. Сливница 41, етаж 5, Да? вход 1. Един вход. Десен апартамент. Как се казвате ви? Моето име е Керка Мавроматис. Мавроматис. Да, тук много ми се карат, много ми крещят и ме заплашват. Областната дирекция. Добре, благодаря, чакам. Говорих с областната дирекция, казаха на място да си пустите писмена жалба, ако имате някакви претенции. Имам претенции, не ми дават документи да се запозная с... на място в полиция. А какво да правят тези господа? Аз не ги знам, да нахълтват ли в апартамента ми, не са ми дали да прочита нищо. Ваше право, ако имате претенции, на място в полиция, това казаха да ви предам прекъснато. Добре. Окей. Сега, може ли да ми се идентифицирате първо? Ще ви дадем... Легитимирайте ми се. Не сте. Да ни не сте, господине. Показахме служебните карти, вие... Аз се обаждах по телефон на 112. Сега, дайте ваш документ самоличност, лична карта. Ще ви дам. Първо ми се легитимирайте вие. Към задържане. Първо ми се легитимирайте вие. Ето това служебните карти. Може ли да прочита вашето име? Не, вие само ми размахвате картата. Може ли да прочита имена? Аз не мога да чета отдалече. Може ли? Не, нищо не сте ми дал. Вие само ми размахвате картите. Това, разбира се, че ще ви снимам, имам право да го правя. Има снимка, тук са ми имената. Ноев. Нетко Ноев. Значи, само на господина разбрах името, вашето не го разбрах. Може ли да видя значка? Иван Андонов. Може ли да видя? Може ли да ви... Аз нищо не виждам, вие размахвате. Андонов само виждам. Аз нищо не виждам. Иван Андонов, видях. Вие коя сте? Аз съм Даниела Ангелова. Може ли да видя? Може малко по-нискам така да се врете в мене. Не се вра, вие се врете в моя апартамент. Значи, младши изпълнител Ангелова Даниела. Кой ще влезе в апартамент? Трябва да влезнат представители на общината. Да. На господина бяхте от... Кой сте вие, господин? Областна дирекция безопасност на храните, ето виж. Добре. БАБХ. Това сте вие. Вашето име? Димитър Георгиев. Преди да влезем с вашия документ за самоличност. Да, преди това искам да видя заповед за влизане или протокол или каквото държите, да и да се запозная с него. Искам да се запозная с него, господине Феврония, донеси ми малко вода, защото тук ще седеш и чета 15 минути. Ще ви дадем протокол за извършена проверка в помещение без съгласието на собственика. Чудесно, ще ми дадете такъв протокол. Първоначално искам да се запозная с основанието, на което държите да влезете. Основанието е постановление на районна прокуратура. Искам да го прочета. Имам ли право да го прочета? Питам, имам ли право или нямам да го прочета, господине? Не сте ми показали, вие не искате и аз не искам да ми влизате в дома. Имам право да снимам. Документ за самоличност и да приключваме с този цирк. Документ за самоличност ще ви дам, когато видя дали имате право да влезете. Ница, донеси документа ми. Чантата ми донеси. Разбира се, защото това някакъв таен документ ли? Какво означава няколко пъти? Стига си манипулация. Аз не съм се запознала с документа. Не съм прочела. Разбира се, дъщеря ми донесе очила. Господине, много ви моля. Много ви моля, хайде да бъдем културни наистина. Искам да се запозная с документа. Може ли господин Нетков, с кого ще разговарям от двамата? Дай ме го на гърба. Може ли да се запозная с документ? Може, разбира се. Чудесно. Сега, давам ви лична карта. Чакай, Ници.
изкара от тук личната карта. Внимай да не ми изпопадат всичките други документи. И като ви дам личната карта, ще ви помоля преди да нахлуете в дома ми, да ми дадете да се запозная с основанието. Това ли е, че тук има? Отито седушаш стане. Шофьорска книжка, това е личната карта. Така, аз ще ви запозная. Имаме постановление от районна прокуратура Бургас, прокурор Ана Панталеева, във връзка с прокурорска преписка номер 7604 от 2026 година по описа на Бургаска районна прокуратура. Прокурорът е постановил в точка 2 при неоказване на съдействие и достъп до жилището от страна на неговите обитатели, т.е. вие сте обитателите, във връзка с осъществен състав на престъпления по член 325б от Наказателния кодекс, може да си го прочетете какво означава, Може да ме запознаете, ако имате добрината. се извърши проверка по реда на член 83 от ЗМВР, Закона на Министерството на вътрешните работи, със съдействието на технически помощник ключар Добре. и в присъствието на домоуправител и пълномощени представители на етажната собственост. Присъстват и съседи тук в момента, които са по-надолу. Присъстваха, всички искаха ми нахлуят. Никой не е влизал. Съседите. Влезнаха само определените лица, които са която ме нарече яйцеклетка. Бих искала данните, ако може. Тази на какво основание влиза в дома ми? Била член... Какво това? Ти що не казва, че няма право да влиза? Аз си исках да не влезат, но те ми Искаме казват, че трябва да да влизат. погледнем колко животни имате, какви Интересно, що не влиза са сега? условията, при които ги гледате. След това изготвяме си документите, протоколите. Тоест, вие отказвате да ми дадете да се запозная с документа. С това постановление не мога да ви го дам цялото да го... Господине, Какво Ница, моля те, аз говоря. дам. Какво означава цялото? Ще ви дам копие от протокола, който изготвяме за влизането. Значи аз разбирам, че вие нямате заповед за нахлуване в апартамента. Не е нахлуване, То- трябва да се влезе, точно- да се извърши проверка. Точната дума не е заповед. Това е постановление от прокуратурата. Но вие дори не ми давате да прочети да се запозная с документа. Аз не знам за Имаме какво става разрешение, въпрос. С съгласието на собственика или без съгласието на собственика. Добре, и вие отказвате да ми го дадете да се запозная с него. Ще ви дам... Това е дисциплинарно нарушение. Носите лична отговорност. Щом така смятате, Да. ще си потърсите правата по съответния ред. Ако Чудесно. имаме някакви пропуски в нашата работа, Отново биват нарушавани правата на гражданите съвсем нека да си... властнически. Не нарушаваме правата. Напротив, аз искам да се запозная с документа. Може да го пусти, защото ние пък сме нарушили с нарушени права. Защото тук Мириши не може да... Мирише долу от мазето. Животните са ми в риск. Животните ми не са в риск. Имате право на отпуск. Дайте да влезем долу, влезнахме, видяхме. Искам Добре, чудесно. Личната ми карта ще записвате ли Да, ще личната? се запиша. Тогава ми я върнете. Тогава ми И ще ви дам протокол. Ще ви дадем Добре, протокол. окей. Кой ще влезе? Служителите, които са компетентни органи от общината, Двете госпожи, то с мъж, то с те ще ви се легитимират и ще влязат. Добре. Никой Двете няма. общини от ония там съм забравилите се от НПО, Обединение за правата на... Избяга ли? От НПО, от кое НПО бяха? Добре, Правата за нека да защита на влизаме. животните. Всички От проблема присъстващи Чакай ще малко. бъдат записани в доклада, накрая, който се изготвя до прокуратурата. Бих ли Всички могла, хора- моля да кажа нещо Да. тук, защото тя ме заплашваше тази, че ще донасяли тук медиите. И дойде и, как се казваше, Ивайла. И ми каза, че те смятали тук да идват с медии. Добре, чудесно. Значи, жената използва институциите като бухалка. Коя жена е тази? От Обединение за правата на животните, така ли? Да. Как се казва въпросната, която е нахлула в дома ти? В доклада до прокуратурата ще бъде Не ми отразено казват. всичко и Ага. това е... Значи ние не знаем за какво става въпрос. Добре, окей, господа. Сега искам без излишни и други, само органите на реда, Само те. без други, защото се опасявам за сигурността ми. Добре, окей. Заповядайте. Ница, наблюдавай кой какво прави. Е тук, едо кацек и мето шафинаш. Куче има ли? Куче има, да. Само това, което е долу. Куче има и тук друго. Дай четец. Какъв четец? Добре, чудесно. Чипа е от приюта. Кучето е приютско. Аз им обяснях на хората. Ето сега ще видите, приятели, по какъв начин определени НПО-та, самозабравили се, да, използват институциите като бухалка, за да репресират гражданите. Я да видим животните. Заповядайте, влезте.
Някой да го каже съдия. Да, заповядайте, влезте. Да, Кучето не хапе. Аз разбирам, че не хапе. Да, заповядайте. Искам да видя кой ще влиза и ще затворя вратата. Добре, ще затворя вратата, за да не излезе животно. Заповядайте, влезте. Заповядайте, влезте. Заповядайте. Остави го този в Еврония. Той крещи и ти ли ще крещиш? Заповядайте, влизайте направо. Трябва да затворя вратата. Така, моля затвори вратата в Еврония след последния. Заповядайте направо. Заповядайте и влезте. Отворете вратата, която е затворена. Тук е отворена. Добре, отворете вратата, която е затворена. В момента съм затворила, за да не излизат котките. Така, заповядайте. Ще ги преборим и колко... Добре, ще влезете ли първо там, за да не седим тук в коридора? Влезте, ако обичате. Влезте в голямото помещение, защото сте много хора. Да, заповядайте, влезте. Влизайте, господине, влизайте. Аз ще влезна последно. Влизайте. Не, ти стои там. Заповядайте, влизайте. Сега. Така. Така, кучето е тук. Ако искате, елате да му видите чипа. Паспорт имате ли на кучето? Не, нямам паспорт, това е общинска собственост. Искате ли да си вземете кучето, то от приюта? Приютско е, не е на мое име. Аз разбирам, че... Добре, заповядайте. Само да го проверим за чипче. Да. Не, няма да я хвана. В момента снимам. Добре, дъщеря ви да дойде го хване. Не, няма да дойде дъщеря ми. Хванете си го, вие сте толкова хора, всичките си от БАБХ, инспектора. Не може да го хване. Може да закапи някой. Няма да закапе никого кучето. Добре, Ето, заповядайте. Задръж го с едната ръка, да го маркира. Да не го стресираме. Да, защото той не Ама вие стресирате всички, не само кучето. Все пак той не ни познава. Никой не ви познава. Аз също, дъщеря ми също, котките също. Има чип, разбира се, общинска собственост, пак казвам. Не е мое кучето, на общината аз съм приемен дом за него. Значи, от Обединени за правата на животните по този начин използват институциите за бухалка, при положение, че аз непрекъснато публикувам по какъв начин се грижим за животните. И находват в дома ми и твърдят, че съм се криела. При положение, че аз имам да преподавам уроци, при положение, че имам да си храня животните, да им чистя. Заповядайте. Значи оттатък имаш 7. Така, апартамент общо е 200 квадрата, имайте го на предвид. А този тук на етажа колко? 100 квадрата и 100 квадрата, това е мезонет, 200 квадрата, един апартамент. Добре. Ако ще пишете протокола навънка, да ми върнете личната карта. Другите стаи? Другата стая няма наред да ви отварям. Защо? Защото нямам. Няма животни, там е склад. Да. Отвори да погледна само. Склад и дали не е пълно. Склад е. Отвори. Не е пълно с животни, склад е. Отвори. Това е склад. Да, няма едно животно там. Това е склад в момента. Всички неща се държат там. Добре. Обяснете на тия от правата на животните да се грижат за животни, а не да ходят да репресират само хората, които е видно по какъв начин гледат животните. С тях ще се занимаваме ние също. Добре. Тук приключихме. Ще слезем долу пред входа, за да напишем протокола. Нали, да слезнете. Аз долу пред входа не мога да слезна в това състояние. Ще ви помоля да ми върнете личната карта. Добре, да напишем протокола. Да довършим тогава протокола. Тук ми нахлуват в къщата. Аз съм в състояние, в което не съм за пред хора. Естествено. Доброволно постъпва. Не ви пуснах доброволно. Я кажете, вижте господина колко е ироничен. Вижте каква е ирония и си подхилва. Аз много обичам полицаи като вас. Вие твърдите, че ще влезнете с злом, не ми давате документа. Не ми давате документа, дори да се запозная с него. Ами какво ще спорите с мене? То е видно. Каква е тази усмивчица? От усмивчицата ви е видно. Седат ме пищат тук на входа.
20 човека зейнали срещу мене. Приятели, приключвам. След малко ще се включа с лайв.